Да, относно сексуалност, финансов сектор, манипулиране на финансов, икономически, социален статус, такса, сграда, спрямо начина, по който съм застанал, шинос, гърло, заболекар, лифни възли, черев, спрямо замърсянето на въздуха 5 начин на 10, спрямо начина, по който виждате камерата ми разположена спрямо административното, трябва да с висше образование, по относно продължението, спрямо нормално е, днеска втори път го правя това днеска видеоматериал, спрямо стажа 36-36, това за 5 години по принцип, поне така. 72 за 10 години стаж, оттам 20 години става колко? 174 точки. На 144 IQ мисля, че добре се изразих, аз съм с 12 години опит в мрежата, обаче спрямо кола, спрямо веднага след бакалавър, магистър по-точно, нормално за 12 години трудов стаж, за нормално за сексуално, спрямо манипулиране, спрямо мнение към 112, спрямо неграмотно, спрямо интриги с 112, спрямо оплакване към от 112 към Комисия за защита на потребителите, е било неудобно спрямо компютри да ангажирате с голямото глашотайство с правосъдието от тази страна за сексуално манипулиране, финансово, икономическо, социално, че никой не ви е питал спрямо вашето мнение на уредбата на тон колонта по министерство, общини, на частно, че в Белгия се смеят. През цялото време знаят за отчета горе във въздуха, защото по закон по Европейския съюз трябва да се отчитате.